да отида да се съща тази екипировка, независимо дали казвате, че се изправени. Не сте се изправени, защото ние си пренасяме цяла микроорганизма в Вселена по този начин и това може да има много голям ефект. Така че трябва да се... И това се нарича патогенно замърсяване. Има микроорганизми, които на място, където им е съвърлист, където са живели в продължение хиляди години, те не причиняват никаква вреда. Както болестта на белия нос в България не причинява никаква смъртност. Обаче в Щатите тя е пренесена в първи път през 2006 година, по всяка вероятност от човек, защото не се сещате какво да се прилива за прилива в политическия океан, след което резултат е най-масовото измерване на бозанци в съвременната история. Тоест, това е нещо, което ние трябва да го имаме предвид при организацията на нашите пещерни експедиции, когато си планираме бюджета, ако отиваме, да речем, искаме в България, ако отиваме на пещерна експедиция в Щатите, в бюджета трябва да е включен план за нова екипировка. Иначе, първо, че няма ни пуснат, и второ, което всъщност е по-важно, наистина можем да направим големи поразили с това нещо. Какво бихте могли да се включите в този проект, ако вие искате? Първо имам страшно... Сега, то може би е повече към насочено това към по-млади хора, студенти, но имам много нужда от помощ в лабораторията, защото в момента имам около 1000 петрита отгледани и още толкова, които искам да отгледам, за един човек това е доста работа. Така че ако се сещате, ако знавате някой студент, който би искал да се включи в едно такова нещо, аз много ще се радвам да му предадете тази информация. Другото нещо е прилетите в Балабанова дупка, която ми е основно място на изследване. Никой не знае къде отиват лявите. Ако някой има такива наблюдения, това също ще е супер. И третото последно нещо, което е най-интересно да се включвам, аз наява му споделих тази идея. Исках на другите прилепари, които присъстват на срещата да я споделят, но остана време, така че може да коментирате. Мониторинга на пещеролюбивите вилла прилепи е нещо, което в България имахме доста хубава традиция. Боян координираше цялото нещо, макар че екипи от цялата страна участваха. И в момента общо взето няма координатор на цялата дейност. Никой от нас не може да бъде такъв, защото ние си имаме собствени проекти. Тоест ние не можем да отделим цялото си време. Обаче, в крайна сметка, тук има толкова хора, които така или иначе ходят по пещери. Много хора се интересуват от прилепи. На мен много често, нали, виждам с някаква пещеря, така, ма знаеш ли, аз седи къде си видях прилепи? Обаче, информацията, аз седи къде си видях прилепи, на мен е, нали, да, казвам, много интересно. Обаче, това не е научна информация. Аз трябва да знам вие какви видове прилепи сте видели. Колко са сега, и не са точно един прилеп, но сега много бяха. Много. 100 ли са, 1000 ли са, 5000 ли са. Тоест, на мен ми се струва изключително удачно ние да си направим едни обучения за всички пещерняци, на които това нещо има интересно. И да се научат да различават пещеролюбивите прилепи. Това не е много трудно. Пещеролюбивите прилепи в България, от най-често може би са десетина вида. Всеки от вас, без да е биолог, това нещо може да го научи. Сега разбира се, нали, за пещерите, които са обявени и се знаят като важни хибернационни и размножителни колонии, нали, ние това сме го говорим на всички лекции за курс пещерняк, че, нали, тогава в този период не си организираме експедиции, защото безпокойството за, нали, специално тези пещери, безпокойството за прилепите в този период е много, много голямо. Тоест много хора и много често, ако ходят, това със сигурност може да увеличи смъртността в колония.
Обаче това не значи, че ние не можем да си сформираме една мичка групичка с участни пристъняци и тя може да е нали, по-голяма общо и се разбира. Ето сега прием тази група от 3 човека, ще отидем нали, тази зима на мониторинг на Иваново, да, ще документира пловите. След това няма да ходят още 20 човека. Нали, тази група ще отиде еди къде си. Тоест на мен се струва нали, много удачно ние да си изградим една такава система. Значи първо започваме с обучението на всеки, който му е интересно, нали, с малко теория, малко повече практика, да може да разпознава приливите. Вече в момента, в който си изградим някакъв капацитет от хора, нали, тия хора да могат да се включват в такива дейности. И съответно, нали, с един формуляр, ние си имаме предипарите такъв формуляр, това може да го изпратим на всеки, който иска да се включи, да се попълнят данните както трябва. Защото аз, ако, ето, примерно, знам, че той ми се науча как трябва да работи, ако ми изпрати един формуляр, нали, в който пише еди, коя си пъстра, еди, кои си координати, еди, какъв си вид, еди, каква си склония, аз няма нужда да ходя там да проверявам дали тя е видяла или не видяла, ами директно това нещо си го включваме в базата данни. И така в един момент това може да стане страхотен източник на информация, който може да се ползва за всякакви изследвания. И аз тук ще се радвам сега да чуя коментари, мнения, ето приемам билети от Станимирка, от Ани, нали, като прилепари, как ми се струва като идея, от другите хора, дали им се струва лесно да го организирам. Аз имам Добре. Аз тази връзка искам да кажа едно такова малко съобщение, което така ще стигне до постигнащата точност, че от до година има идея да се прави такъв курс на научно-приложни методи, който да се е реално такъв и вече да се включат различни аспекти. Така че плюс периологията е много важен фактор и може примерно ти или някой друг от хората, които са преговари, знаят как да извършат такова обучение, да подготвят програма, да се пусне предварително конкурсите и хора, които имат желание, идват и искат такъв курс на национално ниво. И другото нещо, което исках, то е пак като съобщение, ние регулярно изпращаме и към клубите, особено сега преди началото на декември, кои са пещерите, в които зимата е редно да се избягва посещение, големи групи и така нататък. Ако има някаква актуализация, пак може да изпратите актуалната инфо, да се тече на сайта и да се разпространи към клубите. Това е така. Един въпрос, този ден към видео, той към общността като цяло. До каква степен общността е склонна да се ангажира с приложение, мобилно приложение за прилепи. Има такова мобилно приложение, така нареченото SmartBook, което е сутици. Мога да ти отговоря аз, което разработвам, това пък е моят дипломат докторатура. Това е точно софтуер за прилепари, който ще бъде интелигентен. Трябва да стане ресторанка на няколко без... Да, аз дори си го представям. А още по-постоянно, някакъв виза пещера, снима нещо и директно експлуатира се. Ами, значи нещо е такова, че идеята, то първо това нещо ще действа като електронен планшет. Като вътре ще подсказва директно какво може да се събере, какво не може да се събере. Да. Ще може да се снима, какво нататък вече ще има. Първата версия, просто ще е колкото се може говоря да кара, ще е лесна за работа. И ще има точно тези работи, които са необходими. Примерно, бързо ще говориш прилеп, но обаче той ще подскаже, че някои други учени, освен това, мерят влажност, температура, осветеност, проявяват вода и така. Това е, това ще се случи, работи върху него, в рамките няколко пъти ще е готов. Като имам някаква бета версия, ще я представя на всички за коментари. Аз имам коментар, това. Пещеряците да броят прилепи, за да не е чак толкова страшно, не е нужно да се вътре в пещерата ми, трябва да се направят си с светкавица. Това е напълно достатъчно в повечето случаи, за да се направим извод какви прилепи има в пещерата. Така че не е нужно чак да запомните 13-те за прилепи, който прави добри снимки с повечето светлина, дори с една фенерче. Това също е супер голяма помощ. Да, това също е вариант, но нали, това снимка с светкавица или с светкавица да се вижда, това не значи фотосесия. Тоест,
ние да се нагласим там, нали, примерно както Цецик снима, то прави страхотни снимки, но тоест нямам предвид, тоест ако искаме да направим колони, особено в чувствителните периоди, нали, за хибернация или размножаване снимка, която да се използва, ние да се прави, отиваш, усетяваш, снимаш и си тръгваш. Тоест нас не интересува снимката дали естетически е красива, а просто да се вижда какво има на нея. Да. Може ли да имам страничен въпрос? Добре. Малко странен, може да прозвучи на... Аз съм странен. Има доста случаи, даже и по телевизията ги излъчваха, за прилети в фуги на панелки, в къщи, по тавани, дето са напръскани с поляри там. Те обичат да си живеят в градска среда, с музика, с телефони, с всякакви шумови и нищо не им пречи. Някак си не ще съм против да се пазят прилети. Прекаляваме ли с цялото говори? Аз директно ще си го въпросил. Ама може ли преди това доста прием да се дадеш в това нещо? Аз ви какво разбавам? Аз като по-кос, мога да ви кажа, че аз бих публикувал нито една дата за вид билет съобщен от някоя пещера от пещерник. Еми, аз за това ти казвам, че трябва... Продължавам да говоря. Казвам, че има многобройни групи из страната, които се занимават с подобни наблюдения на колибрите. Това е хубаво. Не е чак толкова просто да се различават върнаистерите и министерите на колибрите, които са обикновени да живеят пещерници. Аз не вярвам, че тъпите има тия пещерняци, да може да различи тия малки от колоноса помежду си и не би публикувал данни получени от тях. Имам и офиси, които се срещат по единичното тъме с пещерите, които доста научно се различават по мнението си. И затова аз мога да единствено да вярвам на това, ми кажа, че е имало пещерата доста прилеги, примерно 2 квадратни метра трудно така събрани, в които може да има и няколко вида в тия петна. И толкова. Да ми разправят, да ми снимат различни прилипи, които ми определят отвънка. Те ще са снимали нещо. Може да има и много други неща, които от тях, точно тия петна или апотечните екземпляри, или групите, или стернатините и така нататък, които... За така, че не се много обличайте в подобните творчески дейности. Хубаво да се отбележи къде има прилепи, по кое време и така нататък прилепи. Или евентуално да полоноси, които по-лесно се отличат. Обаче, това за всички останали, аз не бих опрекувал нищо такова, не вярвам на публикации, които са върху материали, получени от пещерниците. Аз само мога ли да... Понеже нямам отговора, искам да отговоря на това и само една забележка към доктор Бирон, ако на данните на пещерниците ще се бъдат изключително подходящи за отчитане на тенденции. Това е за отчитане на тенденции и мониторинг. Сега, видовете прилипи може дори това на отчитането на тенденция в числеността, в слоянието на популациите, данните на пещерниците са чудесни, незаменими и винаги с индикации с някакъв проблем, така че аз лично бих приветствал, ако има дай може скоро такова мобилно приложение, което всички типа да го ползват. А по отношение на прилепите, фугите и пещерите, разликата е много голяма. Да, някои прилепи толерират шума, дават колони в доста шумни места, примерно в заводи, с металолежащи машини. Това е едно. Въпросът е с налично на безпокойство. Ако се спуска на фугите, дори в момент, който лиш фугите почват издават, започват да мръдат, влизат навътре, същото и на циркадини. Прилепите се стресират и започват да летят. Когато влезеш
сезон. Обикновено пещерята